Здравейте хора, аз съм Стилян и това е втора част на Ben 10 комикси. Така, в предишната част ви показах до ето този момент с експлозията. След това, вие помните, нали, как Ben се превърна в Ехо и заглуши вечните рицари, след това се превърна в грамада и ги унищожи. И след това казва да. Ben 10 000 изведнъж се появява чрез времеви портал и казва: Бен, времевата битка започна. И Бен казва: супер, защото, нали, той обича да съби. Тук обикновения Бен и Ben 10 000 и двамата казват: време е за герой. Бен се превръща в четириръкия, а Ben 10 000 се превръща в студозавър. Това е смеска от страшен студ и човекозавър. Бен казва да влизаме. Ben 10 000 казва добре. И след като влизат, виждат Албидо, той се е превърнал в ултра извънземно Хикс. Някои от вас може и да не са го виждали, но аз съм го виждал. Пък, нали, страшния Ben 10, чудовищния Ben 10 се е превърнал в Франкенстайн. След това Бен се трансформира в дивозвяр. Тук Ben 10 000 стреля своя лед, а пък Албидо неговата енергия. Бен изпраща неговите звукови вълни, а пък чудовищния Ben 10 неговия ток. И тук става една експлозия. Ben 10 и Ben 10 казват не. Албидо и страшния Ben 10 също казват не. И Ben 10 и двамата казват време за герой. Бен се превръща в Блатоплан, а Ben 10 в Турбо Хикс. Това е смеска от Турбоскат и извънземно Хикс. А пък Албидо и страшния Ben 10 също се превръщат. Страшния Ben 10 се превръща в Атомикс, а пък Албидо се превръща в Ултрабяс. Ултрабяс пак може да не сте го срещали, но го има в новите серии на Ben 10 Omniverse. Тук Турбо Хикс, нали, Ben 10 стреля пак с неговата енергия, а пък страшния Ben 10 с неговата ядрена структура и, нали, експлозия, то няма как без експлозия. А Ben 10 малко да кажа, обикновения Ben 10 Omniverse стреля с огъня на Блатоплан, а пък Албидо стреля с, нали, пак неговите нокси, като направи така и разкъсва въздуха, защото ето, това са неговите ногти. Обикновено бяс има само един, но утре бяс има два. И с тяхната сила, ето тук има още два, още право 4. Тези 4 нокта могат да разкъсат въздуха и изпращат вълни и пак става експлозия. След това тези две експлозии, нали, тази и тази, се смесват и отварят, ето тук ще разберете, те отварят нулевия проектор. Бен казва нулевия проектор, но от него се показва нещо. Ето това са му ръцете, а това долу са му краката. И Бен казва Агрегор. Ето, нали, това Агрегор, той беше взел силата на онези извънземни, на Тайфун, Армор Дрило, Водовъртеж, NRG и Амфибиан. Аз не знам истинските имена, затова ги наричам както Бен си ги кръщава. И Бен пак казва време за герой. Става Паяко Маймуна. След това се превръща в Ултра Паяко Маймуна. И стреля от неговата пайжина по лицето на Агрегор. И Агрегор казва: лицето ми. След това Бен се трансформира. Тези, нали, които приличат на уши тук,
това е електричество, Григор ще го пуска на лицето, за да разкъса пажина и Бен се трансформира в грамада отново и пак стреля, нали, с неговия лазер и Григор, нали го виждате тук какъв е голям, а Бен е малък, но като стане грамада, естествено че Григор ще е по-малко от него, ще е по-малко от грамада и Григор казва не. И докато Григор е в безсъзнание, Бен с неговия Омнитрикс разделя Григор в това, в Армор Дрил, Тайфун, Амфибия на енергия и водовъртеж. Той ги освобождава и всичките казват благодаря. Но изведнъж се спуска Астероид. Ето тук вътре има зелено, това е Вулгакс и Бен казва Вулгакс. След това казва ние те унищожихме, защото нали в брой номер 1 Кевин унищожи Вулгакс, но помните, че в края, в предпоследната част, дойде робот и го намери и най-накрая се появиха само едни червени очи, всичко черно. Това беше как Вулгакс се възстановява. Това е Вулгакс, се казва възстанових се. Ето тук възстанових се, това да не ви прилича много и да пише възстановихо. И Бен пак казва време за герой и се превръща в диамантения, прави си ръката огромна и Вулгакс казва о-о и Бен го удря, става експлозия. След това Вулгакс стреля с неговите лазери от очите, но Бен прави диамант от земята и те се отблъскват нагоре, но Бен ги сканира с неговия Омнитрикс, ето. И тук Омнитрикс му е червен, защото е понесъл лазери. Ето, нали тук понесъл лазери. Сега тук се трансформира и става Тайфун. Нали, пуска въздух. Отблъсква Вулгакс, нали, той е така лети, защото го отблъсква нагоре. И с енергията, която е взел от лазерите, Бен пуска сила, тя отваря нулевия проектор и Вулгакс вика не. И след това идва Парадокс. Ето Бен казва Парадокс. И професор Парадокс казва хайде у дома. Отваря проектор с неговата ръкавица. И Бен казва чао. Професор Парадокс също казва чао. Тук е един злодей, няма да ви казвам кой, защото това ще разберете в брой номер 3. Този злодей пита намери ли го, а пък ето това ще ви казва кой е. Това е Еон и казва още не и той се разбеснява. Нали, разбеснява се тук и казва например, ядосваше, че не го е намерил и това е края. А тук за завършък съм нарисувал извънземно хит. Добре, сега ще ви покажа брой номер 3. Ето, това е брой номер 3. Това е Храмулон. Извинете, тук е написано Бентен на Универс брой 3. Да, това е Храмулон. Човекозавър. Чудодух. 4 ръкия. Ботоплан, Акселерат, Мегабат. Мегабат е, ако не си го спомните, едни малки човечета, които могат да ходят, да се вливат в жиците и в други електроуреди. И това е Плевел. Тук Бен казва здрасти на Кевин. Кевин също казва здрасти. Но изведнъж Кевин измуква енергията и Бен пита какво правиш. И се превръща в смесни извънземни. Ето има слушалките на Ехо, главата на 4 ръкия, крилото на Жилото, другото крило на Ултрастрашен студ, ръката на Огнен порив, ръката на Бяс, тялото на Диамантения, кракът на Акселерат и кракът на Скорострел. След това Кевин стреля диаманти, които горят и Бен казва о-о,
след това Ben казва време за герой, натисква Omnitrix и се превръща в Булатоплан. След това се превръща в Ултработоплан. И така, до тук съм стигнал с брой номер 3. До скоро!